Въпросите са, ще подпишат ли македонците този договор за дружба, мир, добросъседство и т.н. на 2 август. Да, ще го подпишат. Друг е въпросът, драги зрители, дали ще го изпълнят. Или дали ще го изпълняват в пълнота. Се надявам да го изпълняват в пълнота. Всеки се надява на това. Го изпълняват в пълнота обаче, действително с македонската нация, като творение на Коминтерна, като че ли е свършило. Някой казва, защо казвате, че е творение на Коминтерна? И ме карат да пресъхна ми устата, бе, драги зрители. Голямо приказване, голямо нещо. Вярно. Македонската нация е измислена от един сръбски политик и учен. Това е Стоян Новакович, който в 1889 година в един доклад до Външното министерство на Сърбия пише, че в рамките на програмата начертанието на Гарашанин, въпреки многото пари, които са хвърлили в Македония, казва, никакъв успех няма в посърбяването на българите, които живеят в Македония. Интелектуално, а и финансово те стоят по-добре от нас. И затова това е загубена работа. Дайте да направим нещо друго. Да им внушим, че те са рожби на друга нация, македонска, по името на държавата Македония. Той направо казва, дайте да обърнем географското име в етническо. Опитват, хвърлят малко пари, нищо не правят. И затова, когато в 13-та година Македония става сръбска, те директно ги наричат сърби. Начало южни сърби, после сърби. Те махат името Македония, тъй като той е символ на България. И му кръщават Вардарска Бановина. Вардарска Бановина, значи Вардарски окръг. Това е. Т.е. сърбите се отказват от тази идея. Македонизма. Но най-неочаквано тя се подема от Коминтерна. 1934 година и се взема решение за създаване на базата на българския народ на цели 3 нации. Българския народ се унищожава. Македонска, тракийска и добруджанска. Добруджанска и тракийска нещо не стават, но македонската под мощното влияние на Комунистическата партия на Югославия, за съжаление, става. И от тук нататък резултатът е ясен. Може би нямаше да има този успех, ако, макар и за кратко, за 2-3 години, Българската комунистическа партия не беше подкрепила тази идея. При това насилствено в България около 250 хиляди души в Благоевградския окръг не беше обявила за македонци. И последиците още се чувстват от този неразумен акт. Затова ми е малко странно, когато видя как рипат и се правят на големи патриоти, видни експоненти на днешната социалистическа партия, която не се отказва от комунистическата си история. Затова си бори конгресите от самото начало, от ложата на Габровски, както се казва, където се е състояло учредителното съвещание. И на празни напъни, вместо да си посипят главата с пепел и срам, те се опитват сега да провалят и това споразумение. Заявяват, че са против, то не било изгодно за България и така нататък. Един експонент, то професор Иво Христов, слава Богу, не е историк, заяви, че споразумението не отчитало сръбските интереси в Македония. За сръбските интереси в Македония ли ще бием?
Кажете ми. Какво да правиш?